Здравейте, приятели! Аз съм Райс, а вие сте с нашия BookTube канал Четат ли двама. Днес ще си говорим за Кралицата на сенките. Това е книга четвърта от поредицата за Селена Сардотиен, Стъкленият трон на Сара Джей Маас. Издателството за България е Егмонт. Мисля, че казах Кралицата на сенките, но откакто чета книгата осъзнах, че е кралица, не е членувано. Затова, ако по време на говоренето направя грешката да го кажа членувано, много моля да ме извините, не знайно защо просто бях останала с впечатлението, че е Кралицата на сенките. Ще ви говоря без спойлери за това какво се случва в книгата, но ще ви помоля, ако не сте чели предишните три книги от поредицата, просто не гледайте това видео сега, елате и го гледайте, когато ги прочетете, когато стигнете до тук, защото все пак ще има обобщение и ще си говорим за това какво се е случило в предишните три книги, за да се стигне до тук. Така че, ако не сте чели, чао-чао, ще се видим, когато ги прочетете. Много пъти съм казвала, че за мен поредицата за дворовете по-ми харесва, отколкото поредицата за Селена. Не знам защо така се случи при мен, някакси Фейра повече ми допадна от Селена. Сега има още една книга за Фейра и още две за Селена, може мнението ми да се обърне. Не знам, треперя и чакам, 2017 ще бъде ключова година, защото Сара ще разберем какъв автор е, защото до момента не сме чели абсолютно нищо нейно завършено като поредица или нещо подобно и не знам какво да очакваме от края, имайки се предвид какво се случва във втората на Фейра и тук четвъртата. Малко се плаша, защото смятам, че ще има много сълзи. Мислех, че Селена няма да ми допадне толкова много, защото първите две книги са малко по-леко тинейджърски. Не са лоши, разбира се, на мене много ми хареса да чета за тях, просто някакси поредицата за Фейра по-ми допадна и като че ли там беше развитието на малко по-високо ниво. След като завърших третата книга, бях едно голямо купче от емоции, защото според мен третата книга до момента беше най-емоционалната, тъй като разбрахме миналото на Селена, разбрахме какво се е случило с нея, разбрахме, че тя всъщност е Елин, всъщност ние разбрахме, че тя е Елин още край на втората книга, но в третата вече имаше едно личностно развитие, което не бяхме свикнали да виждаме, защото асасина Селена стана кралица Елин. Имаше толкова много неща, които се случиха и не знам коя ми хареса повече, дали третата или четвъртата, защото третата беше емоционалната част, беше това, което видяхме, това, което Елин. В третата книга видяхме това, което Селена се опитва да скрие, това, което тя е била и това, което тя трябва да стане. Докато тук Селена вече я няма. Тук Елин господства над абсолютно всичко и не знам дали тази промяна е за хубаво или за лошо, защото имаше добри неща в Селена, има и лоши неща в Елин. Така че за това казвам, че не знам как ще бъдат останалите две книги. Градацията е огромна, определено четвъртата няма абсолютно нищо общо с първата и втората, поне според мен. Това, което ми хареса тук, беше, че успяхме да видим развитие не само на Елин, а и на всички останали герои, с които се запознахме. Честно казано, беше ми страшно интересно да чета за Дориан и за Манон. Смело мога да кажа, че Манон ми е любимка, между другото. Не знам защо, просто нейната безкрупулност и отвореността и към абсолютно всичко ме карат да искам да чета повече за нея. Манон ме накара да повярвам, че старите традиции могат да бъдат разбити и ме накара да обичам вещиците. Не, че не съм ги обичала преди това, но някак си тя даде едно ново лице на абсолютно целия клан, който съществува и определено искам да видя какво ще се случи с нея. Не се притеснявам, че ще умре или нещо такова, защото мисля, че Манон е любимката на Сара и някак си да убие Манон... Не. Третата книга завърши с това, че кралят сложи нашийник на Дориан, което абсолютно за всеки един от нас стана ясно какво се случи. Имаме принца Валк в тялото на Дориан. Тук следихме развитието, борбата между човека и демона в него, което според мен беше абсолютно страхотно направено, защото много рядко ти се отдава възможност да видиш вътрешната борба на един герой и да видиш как изглежда отстрани и как е вътрешно. Някак си просто бях абсолютно влюбена в това да видя как
се съжителстват две личности в едно тяло. Кейл, всъщност както е преведен Каол, но... Слушала съм интервюта на Сара и тя е казвала, че всъщност първоначалното му име е било Кейос, обаче са и казали да го промени и е станал Кейол. Не знам защо е преведен Каол, така че ще му казвам Кейл. Кейл, честно казано, имах доста силни желания да бъде с Елин. Не знам защо, почва да ме дразни страшно много. И хубавото обаче е, че се запазва човещинката. Това е уникалното на Сара, това, че може да те накара да обичаш и да мразиш един герой в същото време, защото успява да изгради истински характер. Ти не можеш да си абсолютния добряк или абсолютния лошковец. Просто винаги има нещо в теб, което те прави кантара да бъде абсолютно точен по всяко едно време и да бъдеш, да взимаш решения, които може да се харесат, може и да не се харесат, но в крайна сметка пробваш, за да видиш какво ще се случи. Стигаме до Ролан, който... Минута мълчание за жените, които никога няма да познават Ролан. Шегата на страна, това е един върховен образ, който между другото ще ми е любопитно да прочита малко повече за него. Не, че няма много написано и изградено за неговия образ, но някак си искам да видя и промяната в него много по-задълбочено. Надявам се да има повече в последните две книги. Искрено се надявам да не му се случи нищо, защото мисля, че Сара много ще си отнесе неприятни коментари. Много хаотично, изключително непремерено говоря в момента. Просто дори да си напиша това, което искам да кажа, то отново ще бъде много разхвърляно, защото самата книга е много емоционална. Една малка вметка, като казах емоционална, има един малък проблем при превеждането на книгите. И това е, че понякога става разминаване с по реда на издаване на книги. В щатите между третата и четвъртата книга е издаден или е сборник с новели, или една новела, не съм много сигурна, не съм търсила много подробно за него. Така нареченият Assassin's Blade, които разказват за живота преди и между третата и четвъртата книга, на абсолютно всички герои, какво се случва с тях, като се вкарват нови образи, които са доразвити тук в тази книга. Лошото при нас е, че книгата ще излиза 2017 година, така че ако сте на третата и не сте почнали четвъртата, изчакайте да излезе Assassin's Blade, за да прочетете какво се случва, за да ви бъде малко по-логично действието в четвъртата книга. Защото в началото на мен ми беше много трудно да схвана абсолютно всичко, защото има нови герои, които е така се пръкват от нищото и много кофти се получава. След това свиква се, защото се дава малка предистория, но не е толкова задълбочено и не знаем за какво говорят през половината време, или поне аз се обърк. Та всъщност да, книгата е много емоционална и много ми хареса края, защото беше логичен. Защото Селена действаше Елин. Селена, Елин. По-скоро Елин, защото Селена вече я няма. Видяхме човешкото в Елин. Тя действаше както трябва, по какъвто начин тя прецени, но в повече от случаи беше правилния. Хареса ми среща на Манон и Елин. Беше умопомрачителна, просто беше страхотно. Ако трябва да оценявам книгата, определено бих дала... Добре, нека кажем 4,5 от 5 звезди. Не защото имаше нещо, което не ми хареса, а и защото знам, че 5-та и 6-та ще бъдат умопомрачителни и не искам от сега да давам 5, защото мисля, че 6-та книга ще ги събере абсолютно всичките. Мисля, че обобщението на края на 4-та корица, кралицата се завърна, говори абсолютно достатъчно за това какво ще се случи в 4-та книга и повярвайте ми, не се плашете от това, че книгата е по-дебела. Напротив, наслаждавайте се до край, заслужава си абсолютно всяка една страница. Нямам търпение да видим 5-та книга на български. Не знам дали ще издържа до тогава и дали няма да хвана да я прочита на английски, ще видим. Доколкото знам, началото на 2017 ще излезе 5-та книга в България. Искрено се надявам да бъде по-рано, защото като фен нямам търпение абсолютно никакво. До тогава ще гледаме интервюта с Сара и ще се надяваме да видим и да разберем малко повече от това какво ще се случи в поредицата. И така, това беше моето мнение за Кралица на сенките, четвъртата книга от поредицата за Стъкления трон на Сара Джей Маас. Както казах, издателството за България е Егмонт. Благодаря ви много, че бяхте с мен и с нашия BookTube канал Четат ли двама. Аз съм Райс, четете и вие, защото четем и ние. Чао, чао!